Здравейте хора, добре дошли в моя вечерен стрим. Вече от време на време, сигурно около един път седмично, ще имаме по един стрим, сигурно около 4 часа или 2, зависи. Така, днес ще играем Fortnite, на следващия стрим Minecraft. Или всъщност мога ми напишете долу в коментарите какво искате Fortnite, Minecraft, каквото решите вие. Така, нека да започваме с... Не, ще ги дам 4 часа арена, само арена. Така, малко се втигна. Така, обаче трябва да се прави един key bind, така че за малко ще трябва... Fortnite, много яка игра днес. И трябваше да си струша клавиатурата, за да реши да скочи най-после. Е, бати, яката игра. Те вече хората са кацнали. Да, даже е тук, като пич почва да строи. Една секунда хора. Върнах се.
И така хора, аз се върнах. Моля човека, който гледа стрима, да напише долу. You're both fired. Please don't take notes. There's nothing to take notes on here. You're both fired. Pack up your shit and leave. I'm sorry to say your dick is very small. As you can see here, it is very small, well below average size, and there's nothing I can do to help you. It's a small dick. Introducing the new pin quarter technology, straight from Jimmy Neutron's lab. This bad bitch can record anything you want it to. You can hear your doctor call your dick small over and over again in the comfort of your own home. And it's not just a shitty microphone that looks like a fucking McDonald's Happy Meal toy, but it also doubles as a working pin with no tapes or batteries needed. James Bond had one for the kid too. This switch shit spinner can record audio at almost 2 kHz, and you know that audio quality is clear. It'll sound like an HD
Okay. Abi da ti jeba, kota da ti jeba. Majka ti. E, mi znam kak da svetno. Ko ne si znao, već je znaš. Ja znam kak da svetno. Nauči. Bravo. Se zatvoriš li? Cook up a lot of disappointing meals. Make sure your family... Cutting up cucumbers is hard work, especially when you're using a shitty knife. Then your arthritis starts acting up. Put that shit to rest and put some titties on your chest. It's Chef Jimmy Neutron here with the Rolo Slicer. It's like a circular saw, but for pussies, and also nothing like a circular saw. It slices both ways. It's bisexual. I guess you could call it spy-sexual. No mess, no stress, sweet potato fries right before your eyes. Holy shit, even cabbage for the coleslaw. Straight out of a DARPA wet dream, this bad boy will fuck your ass and then make you a nice salad once you stop crying. If the rules can't lie, you want to hear it. It's got precision skills, ergonomically designed to the robot or tournament. Brain blast, you can destroy the fucking cucumbers. I hate Crocs, can't stand them, I can't wait to make them come back. They're the magic trick, from ribs to sliced ribs. You say Marco, I say Rolo. No more fumbling your archaic blender. We're moving on up to the 23rd century here. Slice shit you don't even need to slice. Bedlint, dust bunnies, why not slice those bitches? You just can't make delicious salsa like this without some fine slices. Go wild, slice some mold. You suck fucking cooking. You constantly ruin the Thanksgiving turkey for everyone and disappoint your children and make them despise you. I'm Master Chef Paul Blart here with the Turbo Roaster. Just give your turkey a prostate exam with this pirate's hook and you'll have a beautiful Thanksgiving meal in no time for the whole family to enjoy. Perfect for every occasion, perfect for every masturbation. Cooks in 45 minutes, comes in 30. This piece of shit that looks like half a question mark has vapor infusion that delivers heat and moisture right to the heart of the turkey. Damn near brings it back to life. Cooks quickly without drying it out, but watch this. You add liquid and you put that bad boy in, and you're having a good time. Right up in that G-spot, roast for 45 minutes, insult everything about that turkey, make him feel real bad, make him tougher for it, prepared in half the time that a National Football League game takes to complete, assuming no overtime, of course. Now let's compare these two chickens here. We have a turbo-roasted chicken over here, and a non-turbo-roasted chicken, a turbo-shitted chicken. Here's the regular chicken. Just look how awful that looks. It looks like a baby's taint. What's that? I got this turbo-roasted chicken now. Now that looks scrumptious. No longer will you be the family's disappointment. Now, you will be giving them some great meals in only 45 minutes thanks to the turbo roaster. Put that piece of shit in there. It used to take 5 hours, now it's taking 2 hours, and it sucks. I've been plugging that shit with my dick all morning. Look at how great that looks. Order a turbo roaster from your favorite turbo roaster. Pancakes take its bath. You can't make pancakes out of cum. The quantum physics just don't check out. Every amateur knows that. Hi there, Pee-wee Herman here with the flippin' fantastic pancake flipper. You just fucking slam dunk the pancakes onto the pan and you've got some bite-sized pancakes for the whole family to love. Just pour your pancake batter into this pancake condom and then like a coin, you flip it. Except when you flip this coin, your odds of perfect pancakes are 100%. Let me let you in on the secret here. It's the same design used by the Wild West six shooters. And beautiful, the sky's the limit. Fucking fantastic. The flippin' fantastic perfect pancake flipper upper with your bean extraordinaire comes with X's so you know where to put your hand in case you're stupid. And you'll be flipping everyone off. If it gets dirty, you can clean it and put it in the dishwasher. Today
slides for a microscopefully have fun. That's right. It's time for Michael's Torts, a walk down memory lane for all of you hockey fans out there. Today we're going to talk about an illusion that I witnessed when I was in Australia. I was in Sydney for Brain Candy Live. I was staying in a hotel that had a magnificent view of the Sydney Opera House. Take a look. Beautiful view, right? Watch what happens, though, as I walk away from the window. Доста проблеми, които правяха картата негодна за състезателни сесии. Инферно беше заменена от новият преработен юг в активната група от карти. Това се очаква, като си има предвид, че екипът, който работи върху CSGO, спомена, че преработеният юг ще замени една от картите в активната група и от всичките, които са в тази група, Инферно беше най-подходящата за размяна поради редица проблеми. Преди да продължа да говоря за причините, по които Инферно беше премахната, искам само да уточня, че картата все още може да играе в състезателни мачове и това, че е преместена на резервите, не ви засяга пряко, освен ако гледате турнири и състезания и шампионати от професионалната сцена. Просто на турнири няма да се играе и това е. Лично на мен тя ми беше любимата карта, но честно да се призная, тя има прекалено много проблеми, които на практика я правяха скучна и досадна. Първият проблем, който съм сигурен, че отказва повечето играчи в картата, е, че тя е прекалено ясна. За разлика от картата като Каш, Дъст 2 и Мираж, които са широки и създава усещане за свобода, и верно има само тези улици, прекалено толкова гли и места, където всеки може да се скри и да ви убие. Я помислете. Трябва да се сблъскат с някой играч, който се крие в пит или в грейвярд. Безброй пъти съм имал случаи, в които не проверяваме дали някой се крие в пит и това ни е коствало рундове, които иначе трябваше със сигурност да спечелим. За Bomb Site B, както вече казах, за терористите е почти невъзможно да находят в сайта, ако преди това не са задимили сити или макарите. В повечето случаи кръстосан огън има и на колата при банана и турбите с пясък. Самата мета на картата за сититата е просто да задимяват позиции и да чакат терористите да се опитат да влязат, което не е особено интересно, особено за отбора на терористите. Сега от eSports гледна точка, картата е скучна за гледане. Както казах, сититата задимяват и чакат. Терористите чакат димките да изчезнат и така се минава доста време от рунда, в което двата отбора не правят на практика нищо. А когато терористите завземат някой от бомб сайтовете и заложат бомбите за сититата, е почти невъзможно да ги убият и да обезвредят бомбата, защото за терористите е лесно да пазят бомбата от няколко ъгъла.
Затова, ако сте гледали достатъчно професионални матчове на Inferno, ще знаете, че когато терористите убият сититата и завземат сайта, останалите живи ситита просто избират да не се опитват да направят ритек и да си запазят оръжията, което само по себе си не е особено интересно за гледане. Това са по-важните проблеми на Inferno, но не се притеснявайте, сигурен съм, че Valve ще преработят Inferno, както направиха с Nuke. Все пак картата е една от първите карти в CS и се съмнявам, че ще бъде премахната завинаги, както от обикновената, така и от професионалната сцена. Хора, ще се опитам за днес да кача 1000 точки. Ако евентуално, което не ми се вяра изобщо, направя 5000 точки, ще кача клипче. Така, на 20 абоната правя видео за настройките ми. И ще ви ядвам. Добре, вече сме в трети ранг, предполагам. Така. Бати чакала, бе, бате! Трети Кристиан може да е мой баща и направо вечерта да направи за 2 стотинки с неговите съмнения. Това е ужас, направо ми писна. А, татко? О, здрасти, яче! Здрасти, но какво става в истинка? Абе, какво да ти кажа? София, квартал Красна Поляна. Русица Данянова е на 37 години и работи като продавач в магазин за цветя. Тя живее тук заедно с приятеля си Виктор и с двете си дъщери от първия си брак. Аглая на 17 и добри... Значи...
Съдби на кръстопът, нови епизоди, съдби на кръстопът 2020 година, нови епизоди, съдби на кръстопът 2019, съдби нова, хаштаг HD, хаштаг 4K. Добре. Една-годишната Лара Фурнаджиева е градско момиче, свикнало с удобствата. Но преди няколко месеца тя избира да се премести на село при своята голяма любов Момчил. Двамата в момента живеят във фермата на неговите родители Рада и Вангел в Драгичево. С Момчил се запознахме лятото в автобус. Страшен смях. Той носи най-смешната шапка и най-смешната шорти, които има виждала в живота. Но аз не мисля така. Той е любовта на живота ми. Аз толкова го обичам, съм толкова щастлива, че ме доведе да живея с тях. Още от първия ден обаче става ясно, че животът на село за двамата любени няма да е само за Кайро. Майката на Момчил Рада не харесва младата жена. И докато синът е на работа, тя не престава да я тормози. Градски момчил, какво ми е довека си една тука? За нищо не става. Ами, тя по-добре да си хваща багажа и да си ходи. Колко време са А, казала, па. Най-добре е да си тръг. Не знам какво става с майка ми. Как може да държи така към Лара? Тя се опитва всичко да прави за мен, миличката, но майка ми пак не е доволна. Трябва да измисля нещо, явно да я държа по-далече от нея. За да намери внимание за младата жена и за да я отдалечи от майка си, че го режда Лара да вземе селската кръчма под нея. Той му е сил полудяли. Да дам да си стеги всички специални на тая тихо. Направи подарък най-добрите си там. Ще ми бака причава по сел, тук на жичната да се въртат и да я оглеждат. Той получава. Желанието на Рада да се отърва младата жена е толкова силно, че тя се решила на нещо ужасно. На мен е витамините на Лара. Противочастващи капчета. Щастие, още на следващия ден Лара да се вижда и мамата. Ние се отпочитиваме. Добре, брат! Не мога съм толкова слаб. Мога, тръгвам се, разбира се, не мога да стоя повече тук, не мога без теб. Но със сигурност без майката ще ми е по-добре, разбираш ли, не мога. Сменила ми е хапчетата, витамините с противозачатъчни и това не мога просто да го понеса, разбираш ли? Успокой се, окей? Да. Ще е наред. Въпреки огромната обида, Лара се вслушва в молбите на Момчил и решава да остане в дома му, като той я уверява. Това е моя акордионист Иван Татарски, да влезе в този концерт! Като той я уверява, че ще се справи с майка си и повече няма да допусне подобна унизителна и дори опасна ситуация за своята любима. Рада напълно се е побъркала и малко дете ще види, че това са противозачатъчни. Как може да ми смени витамините? Иска да умра ли? Просто... Много обичам Момчил, но ако майка му не се промени, си тръгвам. На следващия ден Момчил все още не е открил начин как да се справи с майка си. И по-късно, докато двете приятелки се връщат от междучасие, Радина прави изненадващо откритие. На следващия ден Момчил все още не е открил начин как да се справи. Така, хора, ето вече съм трета дивизия. Чакайте една секунда, искам да си видя. Така. Скоринг, добре. Минус 20. Значи, по принцип казвам, хора, най-вероятно, ако реша да кемпа, и то мега якото да кемпа, ако кемпа по някакви места в на, да не казвам къде, най-вероятно ще успея да стигна даже последното. Обаче, просто не искам. Разбирате ли? Защото е скучно и...
живеят скромно, но все пак аз съм от града и мисля да направя курорт. Ще поканя моите приятелки, научил приятели с Сергени. Мисля, че ще стане страхотно парти. Просто ще взривиме селото. А, имам страхотна идея. Време заведение, защото все пак аз съм много бизнес, също не разбирам. Да организираме поне един-два пъти в сервицата караоке партията. Имаме музика на осветление. Ще поканя моите приятелки. На следващия ден Лара отива за стока в местния магазин. И не очаквам се на такова. Не знам хора, обаче предполагам, че поне след някакво време ще успея да направя нещо, защото все пак рано или късно ще почне да стана добър, защото да, трябва да стане добър просто. Какво мислиш, Ерен? Хубаво, момиче! А какво мислиш за Габи? Микроволнова, бате. И тя е хубаво, момиче. И всички... Вау! Вау, какво изказване! Никога не е чувано! Вау! Панари, вие сте го сложили там и му го питате бати тъпите въпроси, какво да каже човека. И аз да бях, щех да ви кажа, ама какво ме занимавате, бе? Баси майката. Е така, микрофони. Какво мислиш за Ирена? Ами, хубаво момиче. Ма аз разбирам. Той аз да бях, че ме е стран, бате, да ме питате бати тъпите въпроси. Бати, гадно. Добре. Смяташ ли, че Габи ще ти подхожда?
за какво? За какво според теб? Много е красива. А, Габи, искаш ли? Смяташ ли, че беше може да танцува, да пее, да ще се артистична? Мия се така като обича, май знам това прави. Ти наречи го дебел, де факто, защото пича, нали, е малко по-закръглен и, нали, иронично. Това беше гадно. Пива си, Пива си. Това аз ако бях пешо, ще и бегам с веста. Ще почне да пее папа, параноя ще ме отнесе. Какъв беше то от сърце? Аз не съм някакъв кум. Учите му обаче. Не знам. Цялото село ме знае. Тя работа няма остава така. Еми очевидно не се получи така както исках да бъде. Даже много да кажа, беше пълен провал. Заради... И ти си провал, вау, вау, вау. Да. Ученото парти, барът на Лара наистина опустява. Мъжете от селото удържат на думата си и вече втора седмица заведението не е влизал почти никой. И точно когато най-малко очаква, Лара получава нов шанс. Помниш нас трябва, че той е отдори да ето. Как си? Еми за това, че си катина. Да, бухър. Само за тялото е. Такива прекрасни създания. Ауле. Хънтинг, брат. Взимам хънтинг. Брат, какво ме страскаш тук, елате? Няма такава жена като Лара. Аз от 20 години съм бизнеса, обаче толкова обещания за една жена не съм виждал. Лара е една защитован диамант, като падне в точните ръце, а в мое лице тя има точния човек професионалист, ще изстрелям в такава орбита, за каквато не си е мечтала. Просто трябва да ми се повери и дано това е най-мия приятел да бъде. И кой го каза? Човека от село. Не стига да се надява, че заведение ви ще се възроди. И упорито го поддържа готовност за всеки желаещ клиент. А, остави, поправи тук. Не говори? Да. Може ли говорите в моето заведение? Това заведение все още е мое, аз съм собственик и си само един наймател. Да, така е, но все пак имам наймател. Разходихме се малко, говорихме с тебе и се чудя да не е благодарен на него. Не да го дадеш. Да го подадеш, т.е. на него. Да, правда. А защо не попита първо в мене, смисъл, мога да искам аз да го купя. Не си заплащала найема човек. Да, не съм, но нещата ще се оправят, аз съм сигурна. Просто трябва малко време. В смисъл, кога ще се оправят? Кога? Не знам кога ще се оправят, ама не знам кога, може утре, други ден, след две години. Значи на вас, че ви имате семейство, ви трябва пари. Мен това не ме грее. Значи, извинете много, ама... Нещастник, нещастник, ама и ти не може си много щастлива, ако нямаш заплата. Ти можеш да оправиш това заведение. Ти провали партито ми
Провали партито ми, бат, вие го... Какво парти с тиското мумия? Може да унижаваш хората. Унижавам хората, това че ти си да... Ало? Ало? А, Коста? Нещо в София, тук съм обе бахва. Добре. Нещо тук играя. Ми, не знам. Ми, да, ще видя, ако мое не е утре, ами да знам, други ден или нещо такова. Добре, да, няма да сега да минавам да те взема. Еми, не. Да минавам да взема сега, добре, по. Добре, да те се чувам от това. Айде. Добре, зачачителни. Нещастник, нещастник. Това е, никой не мога да се подобрява. И ще изгоня като мръсно кът. Ау, той човек е бати комплексите, бати комплексите. Въпреки че верно беше много гадна, велате, какво го кара да пеят песни, които буквално не знае думичка от тях. И тя па чак тако. Ама. Която от 8 месеца е щастлива майка. Е, брат, ти си туп. Знаеш ли това? Добре, че пича не взе помпа, но беше доста неточен. Появи само бате, е така. Пуф! Бати, много ми те въпроси, искам да имам дете, ама вие опитвате ли се? Не бе, бате, ние чакаме и Щъркала да го доведе. Е, бати, много ми. Знаеш, че така ще стане. Един ден ще гледам хубаво дете. Да, наистина ти беше много прижална, сестра. И аз много ти благодаря за всичко, което си направила. Така бе. Прекрасно детство. Всъщност бих искала да те помоля, ако искаш да отделиш няколко дена или поне няколко часа за себе си, много бих искала да го отделя. Искаш ли наистина да ти го остава този ми? Да, наистина искам. Може ли? Разбира се, че може. Съм Леля и мисля, че трябва да опитам. Разбира се, че може и знам, че ще се справиш, но ще се грижи за него. И ще съм много щастлива да го направя. Точно и аз ще отделя малко време да си върша някои неща. Да. Да се видим с съпруга ми малко на... Друго си е да... Насъме. Малко време. С малко дете, не, не. Не знам, често казвам откъде ми дойде тази идея да гледам малкия Роско. Защо да не го питам? Все пак ми е племенник. Това ще ме направи много щастлива. Айте някой ден я ще... И изчакайте за малко хора.
Така, хора, сега искам да пробвам едно нещо. Искам да пусна музика на стрима. Лейка музика да пусна, не е силна. Така. В момента... Папа, параной, ще ме отнесе. Вау, три точки, брат. Вау, три точки. Yeah.
са келите, си хваща. Хора, наистина ще се опитам, надеждавам на стопката да... Чакай една секунда. Та хора, наистина ще се опитам, не обещавам, но ще се опитам да направя някаква интересна игра. Чакайте една секунда. Thank you.
така. И по-късно, момчил изненадва Лара точно преди тя да отпътува за поредните снимки в студиото на Робин. Момчил все още няма никаква представа, че приятелката му ще става модел. Ами аз всъщност не ти казах, искам да те изненадам. Всичко окей, okay, нещо с... Всичко е наред, абсолютно всичко е наред. Писах договор с Робин Романски и иска да се пробвам каквото модел. Какво? Мен е питал ли съм? За какво става това? Ами не, не се ли радваш? Аз мисля, че може да опитам. Ти видя ли го той как изглеждаше? Още първия път, когато видя заведението в този човек, имаше нещо, разбираш ли? Той не спря да те гледа, не спря да следи какво правиш, къде ходиш. Ти какво как ще ходиш? Той е фотограф. Ти мене питали, аз да зажив ли ти казах, ти можеш ли да отидеш? Мъжът е полудял. Станал е същия като майка си, направо не мога да повярвам. Той се е погребен и заразва в мен. Той не съм вър. Аз обаче не искам да се откажа от мъжтите си. Ами не, но... Не, аз не разбирам. Не, моля, да, дай ми няма да ставаш модел, няма да ставаш писал, дай ми много мене тук. Не, чакай. Подписала с това парче хартия. Това парче хартия си го подписал. Да, дай ми го. Няма да ставаш. Не. Моля те, дай ми договора. Не, вие ако тръгнеш от тази къща, взимаш си договора и тръгваш и не се връщаш повече време. Защо ти стъпваш така? Защото аз казвам какво става в тази къща. Аз съм човек, разбираш ли? Аз казвам. Няма право да постъпваш така. Има, има. Ти си моя, само моя, разбираш ли? Ако ти тръгнеш от тук, не се връщай повече, разбираш ли? Не те искам. Ако ти тръгнеш, избир какво изтърваш, мене или пътя. Кажи ми. Разбирам да имам права и да не бъда една обикновена вещ. Аз съм човек и ще се боря за мечтите си. Тръгнеш ли от тука, повече не се връщай при мен. Това е. Добре. Сигурен ли си? Това не избираш. Сигурен ли си? Това не избираш. Да, това избирам. Кай! Оля, не мога да повярвам как можа да направя това нещо. Падна ми предето, как се развиках. Не бях себе си. Не знам как може да направя такова нещо. Ще загубя. Само заради едно нищо. Не знам. Падна ми пердето и подкачи. След скандала с Момчил, Лара няма в Софийския апартамент на своята приятелка Ирен. Живота в големия град, който завладява начинаещия успел. И тя се научили все по-рядно си спомня за доскорошната си любов. 30-ти годишният фермер обаче все още се надява, че ще успее да върне Лара при себе си. Какво трябва да говорим? Виж, значи... Какво правиш тук? Бидове да се извиня. Искам да ти кажа нещо много важно за мен. Моля те, ще ми... Нека пак го питаме. Ти си моят дълг, злам се слън, много ти обича, че взеваш. Не, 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 Ей, Букук! Ти си прекрасна, ти си чудесна, разбираш ли, колко си красива.
Разбираш ли колко си красива и на какви списания трябва? Благодаря ти. Моля се се. Интересно. Начинащите модели винаги са всичко да случва много бързо, но нещата обикновено се възстават с техните очаквания. Те трябва винаги да са готови да се отговорят на желанията на нашите клиенти, защото клиентите са тези, които избират кое ли трябва да представляват тяхната марка или рекламна кампания. И колкото по-бързо свикнат с това, толкова по-добре за самите тях и тяхната кариера. Супер! Това е прекрасно създание. И аз се благодаря на Господ, че те срещнах. Извинявай. Днешната фотосесия беше доста странна. Роми искаше да бъде по-естествена, искаше да си махна грима. Всъщност това доста много звучи, тъй като моделите трябва да бъдат по-предизвикателни, с повече грим, с повече естетика и пози. А всъщност той ми каза да стоя съвсем естествено и почти неподвижно, което беше доста странно. Но все пак той е професионалист, смятам да му се доверя, тъй като той също има някакви очаквания от клиентите, така че смело напред и едно се получат нещата. Ще бъдам на кръстовище на тези работи. Справя ли? Добре, благодаря. Благодаря. Клиент, знаеш как е ситуацията? Оставям те за малко. Тук сама? Да. Изчакай ме, ако се забавя много, слизаш и затваряш въпроса. Окей? Отивам, много важен клиент ни е този. Изобщо не е ясно какво може да стане. Колко той може и на теб да стане. Ева, си изчакам. Изчакай. И минала е цяла седмица от последните снимки на Лара. От тогава тя никога не е разговаряла с Роби. Приятелката и Габриела започва да става подозрива. Ти какво се случва с фотографията? Къде да знам какво се случва, бе? Просто всичко е наред, ти искаш много бързо се случва, неща да не става. Може не, просто му нямам доверие, ради имаме търпение. Майка му е невъзможна, разбираш ли? Не мога да се оправя с тази жена, върви ти при нея, наш, каква е луда, бе, постоянно крещи, аз тръгвам да готвя нещо, тя това само тръгва да ме бута, ще ме пребие тази жена, тя не е наред, разбираш ли? Да, трябва да просто знаеш на какво попадна, бе. Какво е, Шашке? Там ли съм, бе? Съжалявам. На какво приличам тук, бе, Ирен, откъде го взе това нещо, това е ужас. Разбираш ли? Какво ще кажат родителите ми? На какво приличам? На каква модна кариера? Какво? Какво е това, бе? На мен се е случвало. Стига да знаеш. Не ти се е случвало. Нищо не ти се е случвало. Да знаеш каква случка имах в туалетата на един бар. Май да не спам подробности. Аре голяма работа. Въобще не е малка работа. Ще го подредим. Ще го подредим. Не, разбирате. Това е ужас. Всичко приключи. Каква кариера? Въобще не съм на себе си. Това си беше истинска гавра от страна на фотографа. Аз толкова вярвах в себе си. Той ми даде толкова много кураж. И накрая какво стана? Всичко се провали. От апартамента на своята приятелка, Лара отива директно в фотостудиото. Там тя се среща с Робин и я... Но яки песнички. Прилича! Лара! На какво прилича това питаши? Лара, клиентите са доволни! Не ме интересуват клиентите ти! Не ме интересуват! Аз не съм ли ти клиент? Това нещо искам да се махне! От всички реклами, от всички списания, навсякъде това нещо. Спокойно. Какво спокойно? Това като го видят майка ми и баща ми, ще кажат, че изрод не са родили. Това е това, бе. Ще идва тук и ще ми прави скандали. А тя... Абе, какви са тя хора, бе? Ти разбираш ли, че тя за 2 минути прави за парите и хората се трепат с месеци, за да ги скарат тия пари. Тя ще ми идва и тук и ще ми се прави на отворена. Фотограф ми бил той. Обичам се. Ще улекнеш. Разкарай ти гирлите пари. Разбрали?
Е, тука всички селени, бате. Отиде в село София, селенка. То селени, но не селени. Бей. Всички селени станахте, бе. Така. Бате, дай ми помпа да е, нали, сега наистина нещо много, ама...
Чао, хора!